Здравейте, привет! Аз съм Александра, част от екипа на издателство Колибри и съм много щастлива да ви приветствам в първото по рода си литературно събитие, което ще ни пренесе в една много вълнуваща виртуална реалност. На първо време бих искала да благодаря на Национален фонд култура, благодарение на които имаме възможност да осъществим това събитие, след което да благодаря на всички вас за това, че ни гледате в момента. Не забравяйте, че винаги може да напишете коментар или да оставите по едно виртуално сърце за невиртуалната тема, за която ще си говорим днес, а именно, може би, най-важното чувство на света – любовта. Виновник за нашата среща е Светлозар Желев, много любим литературен гид на всички ни. Светли, обичам да те представим така. Той събра 88 български поети, писатели, поетеси и писателки в 2 тома любов. Става дума за сборника "Любовта за напреднали". И днес ще си говорим за тази книга и ще си зададем много важните въпроси за нея. С нас в студиото са и Гергана Гълъбова, младата писателка, чийто текст можем да прочетем в книгата и чиято дебютна книга "Вода за гледане" излезе съвсем скоро. С нас са и актрисата Стефания Кочева, както и актьора Живко Сираков. Те ще ни пренесат в магията на няколко наистина важни и вълнуващи текста. Когато издателство Колибри направи решението да издаде този сборник, никак не беше трудно да се съгласим на тази идея, защото Светло, не мога да повярвам, че това е 5-ти твой сборник. През последните няколко години със своите книги той ни научи как да забавяме темповете, как да обичаме България такава каквато е, как да се наслаждаваме на храната и как да опитваме много смело в този живот всичко. И любов, и храна, изживявания, чувства, дестинации. Светло, в тези 2 тома любов, които споменах, писателите говорят за най-съкровеното чувство. Защо любовта? Защото любовта е навсякъде около нас. Тя е във всяка клетка от тялото ни, тя е в въздуха, който ни заобикаля, тя е въздуха, който дишаме. За съжаление, много често ние се затваряме за любовта, много често, дори и лъжливо, си мислим, че тя не присъства в живота ни. Но нея винаги я има. И се надявам тези книги да отворят сърцата, умовете и душите на читателите към любовта. Защото литературата е емпатия. И всеки един от текстовете на всеки един от тези 88 прекрасни съвременни български писатели ще помогне за това да погледнем на любовта от още една различна гледна точка. Пропуснах да спомена нещо, струва ми се много важно, именно това, че книгата се явява в мъжки и в женски том. И всъщност това е една очарователна идея за това да събере едната гледна точка и другата гледна точка. Споменахме вече, че близо 90 писатели говорят вътре в различни жанрове, с различни думи и най-вече за различната любов, не само за онази, която е вдъхновяваща, съвършена и красива. Разкажи малко повече за процеса на събиране на всички текстове и за това какво биха могли да очакват читателите от книгата, тези, които в момента ни гледат и не са сигурни какво означава любовта за напреднали, дали самите те са напреднали достатъчно. Ще започна отзад напред. Аз смятам, че всеки човек, който посяга към книга, е напреднал. Затова всяка от тези книги, които излязоха през тези години за напреднали, от тази поредица за напреднали, е всъщност насочена към всеки един читател, към всеки един човек, за който книгата е нещо важно. Как се случи любовта за напреднали? Както ти отбеляза, това е една книга. Една книга в 2 книжни тела. Любовта винаги има нужда от двама. В нея винаги има дали обект и субект, дали споделено партньорство, дали отношение, но тя не е самотно занимание. Заради това и разделянето в 2 тома, може би най-органичното разделяне беше през това да разделим 2 различни гледни точки, 2 различни начини на писане за любовта. Ще видим доколко са различни.
разбира се, всеки читател ще прецени, когато отвори двете книги. Аз мятам, че не са толкова много различни. В самото начало, когато реших да започна работа по този сборник, за мен това беше моето лично обяснение в любов към книгите и техните автори. Това беше едно пътешествие с приятели, на което искам да поведа и читателя. Още в забавното живеене и в много интервюта съм казвал, че за мен трите най-важни неща в живота са именно книгите, приятелите и пътуването. Така че любовта за напреднали обединява всички тези три неща. През вече близо 25 години, в които професионално се занимавам с книги, а повече от 40 като читател, за мен вдъхновението, което ми дават литературата и авторите, онези талантливи, ударени от Бог хора, са били за мен най-важните срещи в живота. Така че, когато реших да направя този сборник, просто седнах с един бял лист и изписах имена на хора, абсолютно на прима виста, първосигнално, без да се замислям. И така се роди всъщност съдържанието на тези книги. Разбира се, за съжаление, не всички от хората, които би ми се искало, можаха да намерят място между тези четири корици прекрасни на изключителния Теодор Ушев. Те са 4, защото са 2 книжни тела. Но все пак за мен това беше една наистина, как да кажа, покана към читателите да се запознаят с тези мои любими автори. Те в никакъв случай, някои хора наричат книгата антология. Не антология. Ако направя една антология на съвременната българска литература, тя вероятно ще бъде с 200 автори и около 2000 страници, което ще бъде много трудно да излезе. Така че това е една първа покана. Надявам се, че ще има и други покани, но това, което искам с тази любов за напреднали, е да накарам или да поканя читателите да заобичат всеки един от тези автори, така както ги обичам аз. Казваш, че книгата не е антология, но със сигурност, според мен, тя е едно отлично начало да запознае всички читатели с тези толкова много талантливи, важни и различни български автори, защото е важно да посягаме към нашата си литература, понеже тя е красива, вълнуваща и смислена. И всъщност твоята книга някак си успява да прегърне съвременната българска литература и, разбира се, редом с това да отвори очите ни за любовта, която сякаш позабравяме във всичките си ангажименти и цялото бързане. Според мен е много ценно това, че в твоите сборници винаги има и едни книжни препоръки, които съм сигурна, че особено за по-любопитните читатели и тези, които непрекъснато искат да четат още и още, е много интересно. Ако можеш да ми кажеш на прима виста, кои са важните книги за любовта, които би препоръчал, може би, на всеки един човек? Няколко заглавия, които зрителите ни в момента могат да си запишат, докато ни гледат. Много са наистина. И тук има страшно много такива книги. Не случайно всеки текст на автор, защото повече от 80% от текстовете в тази книга, в нейните 2 тома, са непубликувани. Те са или писани за книгата, или все още не са публикувани нито в книги, нито онлайн. Но има и такива, разбира се, които са. Не случайно всеки текст започва с автограф от автора на книга, която той ми е давал през годините. Разбира се, при някой няма, защото просто някои от тях нямат книги, или се оказа, че при все, че съм сигурен, че имам техни автографи, някъде съм дал техните книги, но всяка една от тези книги е препоръка. Всеки един от тези автографи. И двете книги завършват с секции с автографи на автори върху книги, които препоръчвам, но техни текстове ги няма в книгите. Много е трудно да отделя 2, 3 или 5 книги за любовта. Любовта е във всяка една книга. Във всяка една любима книга може да намерите любовта. Не знам, много ми е трудно. Разбира се, ще избера лесния вариант и
Ще се спра на един от най-любимите ми писатели, да не кажа най-любимия писател, Милан Кундера. Така че нека 3 негови книги да изброим. Непосилната лекота на битието, разбира се, Смешни любови, един прекрасен сборник и нека да е книга за смеха и забравата. Милан Кундера винаги е добро решение, добра идея, но всъщност аз мисля, че докато говореше си мислех, че всяка любима наша книга сама по себе си е любов, без значение дали тази тема е засегната вътре. Една от писателките, от които няма автограф в книгата, е Гери Гълъбова, но мисля, че в някое следващо издание преспокойно може да поместиш и нейния автограф, тъй като вече имаш. Гери, здравей! Много ми е приятно, че си тук при нас. Много е любопитно това, че твоят текст в Любовта за напреднали има страхотно интересна история, която бих искала да разкажеш, защото всъщност това е един текст, който извървява пътя от олтара до този сборник и това е речта за сватбата на брат ти, нали така? Точно така. Всъщност текстът е превод, защото речта оригинално беше на английски, тъй като сватбата се проведе в Лондон. И така, че разбира се, определени аспекти е преработвана така, че да работи на български по-добре, но самият текст е преводен. Пък съм допълнила с няколко думи всъщност защо избрах не да сложа проза или поезия, каквато можех да споделя, а всъщност избрах реч за сватба, която беше много лична за мен. Това е много хубаво. Нека всъщност чуем текста ти да се пренесем в това лично изживяване. Да се пренесем в Лондон. Да се пренесем в Лондон. Така. Заглавието се казва The Ring Bearer или Аз отговарях за пръстените. Брат ми се омъжи на 1 септември 2018 година в Лондон. 3 седмици след като се прибрахме от фестивала Фринч в Единбург, където с зет ми поставихме пиеса. Написахме я и я изиграхме като дуо. В нея 2 души се срещат на брега на реката Стикс, без драхми, умрели са и не могат да си платят входа към отвъдното. Казват се Лео и Анаксандра. Лео е паднал преди това в реката Лета и не помни нищо. Анаксандра е умряла нелепо в опит да върне любимия си човек от отвъдното. Сприятеляват се, смеят се, разказват си истории и когато Лео случайно намира драхми в чантата си, вместо да ги използва, за да пресече реката Стикс, той ги дава на Анаксандра. Тя пък ги хвърля в реката, за да остане при него. Трагикомедия за едно вечно приятелство, за една вечна любов. Но вместо да представям в повече подробности тяхната история, искам да се върна към първото изречение и да споделя една реч, която никога няма да забравя. Написана за сватбата на брат ми, която не можеше да се случи в България. Брат ми е късметлия. И не защото има най-прекрасната сестра на света. Той е късметлия, защото има някой толкова търпелив, колкото Джонатан до себе си. Някой, който ще слуша дудненето му, който няма да се впечатлява от саркастичните му коментари, някой толкова мил и привлекателен. Който постоянно подрежда, дори да не си спомня къде е подредил подреденото. Някой, който няма да се впечатлява, когато брат ми изказва мнение, многократно, докато не започне да досажда. Защото Джонатан знае, че това натякване е просто израз на грижа и любов. В нашето семейство сме мислители. Ние първо реагираме и после мислим. В зависимост от ситуацията обмисляме реакцията си няколко минути, няколко часа или не спим цяла нощ, чувствайки се гузно и чак след този дълъг мисловен процес може да изразим какво наистина мислим или чувстваме. Следователно, брат ми постоянно мисли. Всички добре ли са, всички щастливи ли са, а дали всички са най-добрите версии на себе си? Поствате ли в социалните мрежи? Продали ли сте още билети?
Как ли мога да продам аз още билети? Имаш ли достатъчно пари? Взели си паспорта? Сигурна ли си, че си взе паспорта? Трябва ли ти яки? Сигурен ли си, че не ти трябва яки? Гладен ли си? Гладен си. И това може да бъде много досадно. Но бата е най-грижовният, най-подкрепящият човек, когато можеш да имаш до себе си. И Джонатан наистина е голям късметлия. Брат ми винаги е бил моя опора. Винаги ме е мотивирал да продължавам напред, да следвам мечтите си и да отстоявам позицията си. Той е единственият човек, на когото винаги можеш да разчиташ и да си сигурен, че винаги ще те подкрепя, дори да трябва да остави всичко, което прави. И въпреки, че те двамата са късметлии за това, че са се намерили, аз се чувствам като най-големия късметлия в света. Спомням си, че брат ми каза колко развълнуван е Джонатан за това, че получава сестра. И разбира се, той трябва да е развълнуван, но аз извадих късмет. Първия път, когато с Джонатан ходихме на брънч, само двамата, си мислех, че го прави, защото се чувства длъжен. Но после от един брънч на втори, на трети, написахме лименалити, отидохме на Фринч фестивал в Единбург и сега вече правим планове за бъдещи проекти. И изключително много се вълнувам от възможността да споделям своята креативност, своето време и усилия с някого толкова талантлив, внимателен и мил, колкото Джонатан. Та, аз имам късмет, защото вече нямам само един брат, който да ме вдъхновява да бъда най-добрата версия на себе си. Брат ми винаги е бил моят герой, сега имам двама. Много е хубаво. Гери, според мен трябва да четем този текст и на представенията на твоята книга. Нищо, че... Не е част от нея, но той е част от нея. Но е част от самата нея, да. Много, много хубав текст. Действително, твоята книга "Вода за гледане", знаеш, за мен беше много интересно и любопитно изживяване, заради това, че ни разхожда през всевъзможни литературни жанрове. Винаги изненадва читателите. И сборникът ти с разкази много смел и щур, бих казала, в най-добрия литературен смисъл на думата. Коя беше любовта, която те поведе да го напишеш? Със сигурност на първо място е любовта към литературата и към думите. Това няма как да е по-различно. Но може би любовта към въображението, към различни литературни течения, по-специално към сюрреализма, към хората и техните истории, към споделянето на истории, към различните и може би необикновени гледни точки и разбира се към водата за гледане и виждането на нещата сякаш за първи път. Мисля, че това беше главната движеща сила. Без това да звучи като финал на разговорния, защото не е, но знам, че когато разписваш книгите си, пожелаваш на хората да имат повече време за гледане, нали така? Mm-hmm. И всъщност е хубаво, освен да си крадем и да си подаряваме време за любов, да си даваме и време за гледане, за да видим всичко, което е около нас, което често някак си пропускаме в многото си ангажимент и цялата важност, която си придаваме. Говорим си тук за любов, можем до утре да останем и да обсъждаме, да се опитаме да я дефинираме, но много ми се иска всеки един от вас да я заключи в едно изречение. Щастлива съм, че не трябва аз да отговарям на този въпрос, защото е много трудно, но Светло, да започнем с теб. Любовта в едно изречение, как звучи? Любовта е всичко. Гери? Любовта е емпатия. Любовта е движеща сила и всички беди са породени от недостатъчна любов или липсата на такава, според мен. За мен любовта е да подариш нещо, което нямаш, на някой, който не го иска. Ох, че хубаво. Да. А сега също мисля временно да
спрем да си говорим за литература, а просто да я чуем. Споменах още в началото, че книгата събира 88 български писатели, които говорят за любовта в различна форма, в различни жанрове. Някои пишат за нея много кратко, други много дълго. В някои текстове може да открием реалния живот, в други пък всъщност присъства главно фантазията и всички измислици. Така че нека да чуем отказ от Страх от тъмнината на Здравка Евтимова. Текстът ще прочете прекрасната Стефания, която е с нас. Свали си ризата. Момчето ня свали и тогава любопитството й да види дали кожата е бяла и на гърдите му я подпали. Просто извика в белия си мобилен телефон и бодигардовете светкавично дойдоха. Заловиха се с проблемната риза. Момчето започна да се огъва. Така правеха и доберманите, и когато Мана им хвърляше храна по-далеч от мястото, докъдето стигаха веригите им. Муцуните им ставаха дъга от ярост и тъп глад. Лигите им се отцветяваха в синьо. Но това беше забавно. Момчето риташе и дращаше като доберманите. Но охранителите бързо и категорично свлякоха ризата от гърба му. Кожата на гърдите му беше бяла. Сливаше се с белия цвят на стената, с белия компютър и с телевизора, с белите врати и килима на пода. Мана копнееше да гледа тази бяла кожа, каквато не бе виждала никога. Запита се дали и краката му са така бели. Имаше нещо абсурдно и гротеско в тяхната група. Тримата здравеняци бодигардове стиснали момчето, то с бялата си кожа, разпънато между косматите им ръце, и тя с бяла рокля, бяла лека шапка, бели сандали. Но колко матова бе кожата й. Тя нямаше нищо общо с лудата вихрушка от бели стихии по гърдите на това момче. Свалете му панталона, каза тихо тя, гласът й, пречупващ се от възбуда, забрави за малката сива птица и мръсния кафес в краката на момчето. То бе обуто в отвратителни бели маратонки. Ефтини и без съмнение пълни с бактерии, които носеха зараза. Когато бодигардовете свлякоха ефтините му мръсни дънки, Мана се разочарова. Наистина краката му също бяха бели, но обрасли в гъсти къдрави косми. Краката на този въобще не се различаваха от краката на Витан, но какво вълшебство се случваше по-нагоре, където почваше гладката бяла пътека на корема. Нямаше неприятни сдатини, нямаше петна, нямаше бенки. Бяла равна плът, като снежен улей на съвършенството, като замръзнало през убийствена зима езеро. Такава беше кожата по гърдите му. Обзета от невероятно любопитство, тя протегна ръка и го докосна. И отново се разочарова. Кожата беше топла като тази на Витан, а тя очакваше да усети януари под пръстите си. Пуснете го, нареди Мана на бодигардовете. Естествено и тримата бяха облечени в бяло. Белият цвят на дрехите покриваше колкото се може повече от мъжете. Разбира се, всички носеха бели ръкавици, но ръкавиците на единия от тях изглеждаха зацапани. Изцапаните ръкавици предизвикаха опасно главоболие. Чухме част от разказа "Страх от тъмнината" на Здравка Евтимова. Стефи, благодаря ти, беше страхотно. Това е текст, който е, както разбрахме, част от сборника, в който и в светлината, и в тъмнината има само любов. Светлио, разкажи ни малко повече за текста, който чухме. Сигурен съм, че зрителите познават творчеството на Здравка Евтимова, нейните прекрасни разкази, романите й. Един от най-човешките български писатели. Във всеки един от нейните текстове човешкото, емоциите са толкова силни, че е много трудно да не ги съпреживееш. Здравка е писател на емпатията. Тя самата е един от най-силните емпати, които познавам. Хора, които са съпричастни в всяко добро и зло, в всяка емоция. И
с нейния блестящ талант да пресъздава и да прави и читателите съпричастни на тези емоции, е истинско богатство, че имаме писател като нея. И благодаря ти много, Стеф, за прекрасното прочитане на този текст. И аз благодаря за възможността. Вече споменахме, че в книгата и в двата тома се разхождаме по така следите на различните жанрове, за да влезем навътре към себе си, където има само любов. Чухме един много личен текст от Гери, чухме една невероятна проза, прочетена от Стефания. И ми се струва, че дойде време да обърнем внимание на така нейно величество поезията. Впрочем, напомням още веднъж на всички, които ни гледат в момента, че могат да коментират текстовете, които чуват, да ни споделят какво мислят за любовта, за книгата, ако са я чели, или за това какво очакват от нея. Като цяло споделете всичко, което мислите за нашата дискусия и за книгите. Сега ще се пренесем на едно много красиво, поетично място, заедно с Живко Сираков, който е при нас и той ще ни прочете два текста. Текстът "Шоколад" на Златозар Петров и текстът "Гора" на Георги Борисов, за да се изгубим в поезията. Ние нямаме нищо, любима. Затова ти поиска от мен да напиша любовна поема. Аз протягам ръка и поемам малко дъжд, малко вятър и мрак. Доразмесвам ги с пръсти и листа и създавам любовна поема. Ти обаче се сърдиш и плачеш. Тогава аз протягам ръка и поемам малко гняв, малко водка и смях и създавам любовна поема. Но ти вече през сълзи сънуваш. Всяка нощ ти сънуваш, любима. Сънуваш, че имаме всичко. И наистина имаме всичко. Шоколад за вечерния филм, котки, улици, капчици време, мръсни влакове в тъмния дъжд и дърво, шумолящо в дъжда. Не харесвам звездите, прозирните рими, романтичните свещи, баналните фрази. Затова нека тръгнем за бавната Варна и да слезем на пук в сиромашката Враца. Затова нека тръгнем на някъде смело и да слезем на гара, която никой никога не е сънувал. Там ще има жита и гугутки. От кога не съм виждал гугутки? Аз сънувам, прости ми. Сънувам, че все някой в безкрайните нощи, заобичал звездите и свещите Рими, ще напише любовна поема. До тогава, повярвай ми, имаме всичко. 2-3 капчици време, забравен билет, шоколад и изгубена котка. Тъй както за ръце са хванати и ровят в шумата с крака, на ангели приличат двамата, но паднали и без крила. Пътеката ли са изгубили или крилата не летят? Доклон гората е оскубана, мълчат в мъглата дъб до дъб. Макар и вече е попремръзнала с кълбенце пара на уста, тя лятно шалче си е вързва на шията за красота, а той с крило и пъди бръчките и грее, сякаш току-що на път за рая спрява в кръчмата и я ударил 2 по 100. И ту по шията целуне я, ту камъче й поднесе, ту стрък от здравец изпод шумата изрови с бронзово лице. Блести до него тя от щастие и се налива като плод под кожата и алабастрова износеният стар живот. Напират и облизват сокове със ухраните и недра, гърмят ловци, разтърсват скокове широколисната гора. Замръзва пръстът върху спусъка. И от небето укрилен, сред аромата гъст на мускуса, той стъпва, като млад елен. Ту перне я с крило по рамото, ту нежно бодне я с рога, тъй както за ръце се хванат и влачат шумата крака. Вървят без път между дърветата. А струва им се, че летят, че пуснат ли за миг ръцете си, крилата им ще се стопят. И вече наближават мостчето, а тясно е за двама то, и се люлее над поточето като изсъхнало листо. Малко са нещата, които можем да кажем след интимната среща с поезията.
особено когато става въпрос за толкова нежни, изящи слова, каквито чухме в момента. Светлю, въпреки че е трудно да продължим след това, разкажи ни малко повече за текста "Шоколад" и за текста "Гора" и за двамата прекрасни писатели, които са ни подарили това изживяване. Наистина е много трудно да се говори след поезия, особено след такива поети като Златозар Петров и Георги Борисов. Много се радвам, че такива текстове бяха избрани, за да чуят нашите зрители, защото самия смисъл на любовта за напреднали. Тя е среща на всички поколения в българската литература, от класиците, живите класици на българската поезия, като Иван Теофилов, самия Георги Борисов, който чухме, Иван Цанев, Борис Христов, Владимир Попов, Цочо Бояджиев, до най-малото поколение, като Стефан Иванов, Иван Ланджев и самия Златозар Петров. Така че тази поетична среща, която и нашите зрители чуха и видяха, благодарение на Живко Сираков, наистина прекрасно да чуят техните стихове през неговия глас и прочит. За мен поезията е еманацията на литературата. Тя събира в себе си най-красивите неща. Тя е литературата в нейния концентрат. И ще кажа само, просто четете повече поезия. Това винаги помага. Вместо финални думи, бих искала да те попитам нещо друго, въпреки че, повярвайте ми, искам този разговор да продължи безкрайно, но по-рано споменахме, че когато Гери оставя послания на своите читатели, разписвайки книгата си, тя им пожелава да имат повече време за гледане. Ти какво би пожелал на хората, които предстои да прочитат книгата, и на тези, които в момента ни гледат, и съм сигурна, че са готови да си купят книгата? Пожелавам им да имат повече време за четене и повече време за любов. Защото четенето е любов, а любовта от своя страна е четене на хората, които обичаме. Така че нека да четем с любов и нека любовта да бъде четене на другия. Четенето и любовта безспорно са, може би, едни от най-важните неща, които можем да подарим на себе си, както и на своите близки. Много искам да благодаря на всички, които не ни гледаха, все още ни гледате. Ако нашия разговор ви е харесал, може да го споделите, да го харесате, да го коментирате и да го обичате не виртуално, както и да обичате книгите, да обичате хората до себе си и струва ми се преди всичко да обичате себе си, такива каквито сте, защото самите ние сме най-добрите си приятели. Много искам да благодаря на всички наши не гости, те са наши съмишленици, наши близки хора, които вярват в литературата и в любовта не само към себе си, ами и към работата си. Това са много талантливи хора, с които съм истински щастлива, че можах да си поговоря днес. И може би да не забравяме, че въпреки живота такъв какъвто е, всичко е любов. Благодарим ви много. Аз благодаря.